Хора, казвам се Рая и това е първият ми влог в YouTube. Много се вълнувам да започна този канал, защото много обичам да снимам клипчета и до сега никъде не съм ги качвала. Но мисля, че е крайно време. Започвам малко от никъде, понеже сега отивам на фитнес и е сряда вечер. Но реших, че за да го започна, трябва да е сега. Фитнес в момента не ми е най-умната идея, защото имам много да чертая за другата седмица, обаче утре ще си ходя в родния ми град, където със сигурност няма да чертая, затова трябва днес да свърша всичко. И не знам как ще стане. Като ми е лесно, нищо. И сега ще се изкъпя и после ще ви покажа какво ще чертая за другата седмица. И искам само да ви покажа букета ми. Ето да ви покажа букета ми. Много обичам цветя. Така, сега ще ви покажа какво чертая, обаче няма много да обяснявам, защото нямам и време. Но мисля да направя отделно клипче за университета и за кандидатстването и за проектите, които до сега съм имала. Аз съм втори курс. Така, тук съм започнала едни детайли да чертая. Това ще е едното, което правя. Другото сега ще ви го покажа на таблета ми. Това трябва цялото да бъде отцветено, както и това. Обаче на хартия, но аз го започнах тук, за да... Не знам, мислех си, че ще ми е по-лесно, но това ще го прехвърля на хартията и там ще го правя. И трябва днес да довършим цялото, защото е за вторник, а днеска е сряда и аз няма кога да го направя. При положение, че се връщам в неделя. А пак това е за понеделник и е ужасно. Но ще се справим, надявам се. Забравих да спомена, че това е кадастър, за който не знае, на град Враца. И това, което цветявам са зоните. Тук са жилищни зони, в червено са обществени и така нататък. Според наредбата. И трябва да го започна на ръка, а след това ще се прави на програма. Като тук това не е нищо, буквално го правя в галерията ми с снимки. И също един лайфхак, за да сте по-продуктивни. Аз обожавам да си пиша какво имам да свърша. Много грозно пиша, по-добре да не виждате. Но като го отбележа с тикче, че съм го направила и съм много доволна. Така, хора, до сега учих. Вижте колко е часа. И е време да си оправим багажа. Багажа е почти готов. Така, ходих на лекции, прибрах се и след малко тръгвам за Плевен, като утре ще пътуваме с майка ми и други ден също. И затова ще ви снимам още от този влог. Да видите. Че може да се снима, да държи телефона прав, пък да е хоризонтална камерата, което е много яко. Така, апдейт. С майка ми решихме да идем да вземем баба ми и да ходим до Луковит на разходка или ще ви взема там. Хора, трябва ми малко помощ. Тази камера на този телефон, който ми е нов, не ми харесва как снима. Просто снимките ми, които са наобратно, примерно селфи в огледалото, са много зле. Ето на видео няма проблем, обаче една снимка е пълно мазало. Да ви покажа аутфита ми. Малко съм с чехлички. Но имаме бежав пуловер, дънки, дрейка и шапката ми. Много обичам да ходя с шапки и очила. Тръгваме. Дойдохме малко при баба да обядваме и после тръгваме. Дойдохме в Луковит на къщичките.
покажа в туалетната какви детайли има. Много са се постарали. Това много ми харесва. Много хубавичко. И сега да ви обясня малко. На другия ден отидохме пак в същия район, покрай Карулково. И се разходихме с джип отзад в багажника. Беше много забавно. И времето беше много хубаво. И ето тук виждаме една малка скална църква. И малко по-късно посетихме скалния манастир Свети Никола. Ето тук ще видите клипчета. Бяхме на скалния манастир в Карулково. Сега ще ви сложа клипчета от похода. Тръгнах само с куфар и чанта и се връщам с още 2 чанти. Направо съм топа. Прибрах се и днеска имам да свърша 1 милион неща. Мисля днес да влогвам и утре вече... утре. Днеска вече да приключа с този влог. Почти съм готова с това задание, обаче мисля да се оправим да ходя към мола, понеже ще се стъмни докато го свърша. Отиваме към мола. Майка ми другата седмица има рожден ден и сега се чудя какво да й купувам. Тогава отивам в Paradise да видя какво мога да изем. Много гаден този вятър. Днеска трябва да се довърша задачите, трябва да ида на фитнес и общо взето това е. Право в този мол няма нищо. Само нищо не ми харесва. Купих едни сенки от Кико и това е. Кажете ми какво е добра комбинация от шопинг и матча. Няма. А сега отиваме на тренировка най-накрая. Покажа какво купих. Купих на майка ми 2 от тези сенки. Тя искаше такива. Също и купих на лъж. Това е уникално. Това е най-хубавия аромат на лъж. Няма да го гейткипвам. Мирише на пуканки, на захарен памук. Уникален е. И един бял плотник, защото тя искаше. И не знам какво друго да й взема, за това е това. Аз отивам на тренировка и мисля да приключвам влога. А ако вие имате въпроси относно архитектурата, можете да ми ги задавате долу в коментарите, за да направя отделно видео. Чао!